Преминаваме към следващата тема, която е ролята на бащата в образованието. Не се ли чува, защото тя е по-добре предполагам? Добре. Нека се помолим. Господи Исусе, благодарим Ти за този ден и за тази възможност. Сега Ти молим Ти да ни дадеш сърца, които разбират Твоето Слово и да ни дадеш да бъдем зрели и мъдри. Отвори нашите духовни очи и бъди с нас. Да бъде слава на името Ти. Амин. Значи, темата е, бих казал, интересна, бих казал в известна степен и провокираща и в известна степен ни поставя въпроси, за които трябва да си дадем равносметка. И от друга страна ще се постараем да дадем и някакви практически напътствия по въпроса. Всичките разсъждения, които ще водим от тук нататък, ще бъдат в контекста на християнски мироглед, в контекста на Библията. Значи, първото нещо, което трябва да кажем за успешния съпруг и за успешния баща е, че той трябва да бъде духовен водач. Значи няма семейство, всъщност има и такива семейства, които не се водят на никъде и са оставени по теченията, но не смятам, че това е тема, която трябва да я коментирам тук, защото хората, които се занимават с домашно образование, са посветени хора и хора, които имат цел и посока, и те не са от хората, които са без идея и без духовно ръководство. Значи, един баща и един съпруг преди всичко трябва да бъде духовен водач. Прекалено общо, от друга страна прекалено конкретно, твърди шаблонен израз, за който повечето хора ще кажат, то това сме го чували и чували, тъй като термина от преупотреба и злоупотреба в известен смисъл се е поизтъркал, нека да дадем няколко щрихи, какво означава един човек да е духовен водач. Значи първо, думата водач означава човек, който води. Значи той трябва да е наясно в цялата картина за неговото семейство и иерархията, в която той е поставен. По-общо казано, с кой си има работа и кой е върховен. Това са въпроси, които ако един тинейджър бъде наставляван в църквата и бъде обучаван по тези въпроси, в живота би се спестил много неприятности и би подхождал много по-зряло. Значи ние трябва да знаем с кой си имаме работа, кой е върховния, когато говорим за семейство. Тук казвам веднага, върховен е Христос. Ние като християни си имаме работа с... И не като християни, тези, които не вярват в Божия закон и в Бога, това не прави Бога да не съществува и да не е валиден. Те така или иначе си имат работа с Бог, така или иначе ще отговарят по неговите стандарти и изисквания. Значи ние трябва да си даваме сметка, че като бащи, като духовни ръководители, първо сме подвластни. Ние сме подвластни и сме под Бога. Значи ние не можем да водим на някъде така, както не скимне. Тоест това, което ще водим и къде ще го водим, трябва да бъде в унисон с Божията наредба за света и това, което Бог изисква от нас като семейство. Значи преди да тръгнем да водим, трябва да сме наясно, че нас ни водят. И трябва да знаем кой ни води и на кой сме подчинени. Не случайно Христовата църква в Словото е разгледана като армия. Че всеки знае мястото си и всеки върви в редиците си. Значи, в момента, в който си разясним с кой си имаме работа, то неминуемо си разясняваме и властта и иерархията. След като ние сме под власт, значи ние трябва да знаем на кои сме подчинени и кои са ни подчинени. Тоест, такова нещо като еманципация, такова нещо като равноправие, такова нещо като общо ръководство, това, което е разпространено в съвременното хуманистично общество, е разруха за здравото християнско семейство. Значи плодовете са опустошителни. Тъй като темата не е за еманципацията и за влиянието на светските процеси в обществото, тези неща можем да ги дискутираме в последствие. Но трябва да кажем, че в християнското семейство има власт и иерархия. Семейството като институция, значи Виктор разгледа достатъчно добре объркан институционален модел. Но ние като християни, започвайки тази тема, трябва да сме наясно, че семейството като институция е подчинено под Бога. Значи, неговата власт произлиза от Бога и неговите задължения произлизат преди всичко от Бога. С останалите, допълвам това, което сме говорили, защото темите се преплитат.
говорим за успешния съпруг и говорим съответно за... Първо, той трябва да бъде духовен водач. Говорейки за духовен водач, позицията на... че това, както той води, той също е под властта на Бога. И съответно семейството няма място за такова нещо като равноправие и всеки да го води кой на където иска. Бог е поставил власт и иерархия и Бог е поставил функционално назначение на индивидите вътре в семейството. Равноправието в семейството е от гледна точка на това, че хората имат еднакви морални ангажименти към Бога. Тоест Бог има едни и същи морални претенции както към мъжа, така и към жената. И Божията благодат е еднаква за всеки един човек. Значи, духовният водач трябва да е наясно с това нещо. Духовният водач трябва да има правилни критерии, кое е правилно и кое е неправилно. Нещо, с което той сравнява часовника си. Кои са тези критерии? След като знаем пред кой се отчитаме, в коя позиция на власт над нас, значи критериите са Божието Слово и Божия закон преди всичко. Останалите неща, които идват към нас, те са, как се казва на юридически език, подзаконови актове. Те трябва да са в синхрон с главния написан закон. Главният написан закон е написаното Божие Слово. Значи всички подзаконови актове, които са в противоречие с написания Божий закон, са в противоречие с това, което правим. Тоест, ако ние се покорим на тях, ние пренебрегваме съвестта си и ние пренебрегваме покорството към Бога. Или да го кажем на друг език, ние сме неуспешни духовни водачи. Трябва да сме наясно също, че като водачи подлежим на санкции. Санкциите следват от това дали това, което правим е угодно пред Бога, или това, което правим не е угодно на Бога. Което на по-разбираем език, това означава благословение или проклятие. Благословение Бог ни утвърждава дома ни, семейството или това, което правим, това, което сме започнали. Твърдя, че това са важни неща, защото те поставят теологическата рамка. За да може да продължим нататък, ние трябва да сме ясни с начина, по който Бог се отнася с нас, начина, по който Бог управлява. Това е заветният модел, заветните взаимоотношения. Значи, трябва да сме наясно от кое какво следва. Значи, покорството ни като семейство към Бога, ако ние гледаме на Божиите стандарти като стандарти, Бог ще утвърди това, което правим във времето, в поколенията, ще продължи с нашите деца нататък. Ако това, което правим е неугодно на Бога и е в бунт с Бога, това нещо ще доведе до отсичане, ние няма да получим наследство. Нашите намерения ще умрат с нас. Ние заставаме във война с Бога и това нещо ще бъде прекъснато. Значи не може да имаме християнска кауза, която да се занимава с неща, които са противни на Божия закон, на Библията. Не може да имаме християни, които да се занимават с правата на хомосексуалистите, примерно. Значи двете неща се противоречат. Значи ние не може да имаме шизофренично поведение. От едната страна да вземаме неща, които са ни интересни, да вземаме неща, които не са в унисон с Божиите изисквания, това да бъде живот, обикновеният ни живот, който е ежедневие, да участваме на едно, на второ и на трето място, в събота и неделя да бъдем в църквата и това, което Бог поставя като претенции към нас, да бъде съответно нашия друг живот. Същото се отнася и с образованието. Значи ние в държавното училище, поставяйки децата, ги поставяме в тях. Ние като родители носим отговорност за това, което става децата ни, защото те са поверени на нас. Поставяйки ги в държавното училище, ние вкарваме в тях ценностна система, която е враждебна на нашата християнска ценностна система. И от друга страна, ние в неделя се опитваме да компенсираме или вечерта, като се приберат, с няколко думи, да им обясним защо това, което го правят, не трябва да го правят. Значи това е раздвоение на личността и това е духовна незрялост. Значи, искам понятието духовен водач да го свържем с този заветен модел. Затова исках да дам тези щрихи, за да може да имаме отправна точка, когато казваме, че успешният съпруг и баща е преди всичко добър духовен водач, значи това го говорим в контекста на завета, който Бог е сключил с нас. Значи тук има 5 точки, с които трябва да сме наясни. Значи с кой си имаме работа? Личности в завета Бог. Значи Бог е личността, която цялата история върви по Неговото намерение,
по начина, по който той е определил за неговите цели. Ние сме подвластни и ние сме под Бога. Второто нещо, власт и иерархия. Не можем да избягаме, когато говорим за духовно ръководство и духовни водачи, не можем да избягаме от властта и от иерархията. Трябва да знаем кой на кой е подчинен. Значи, третата точка, това е етика и закон. Кое е добро и кое е зло, от кое произлиза нашия стандарт. Четвъртото нещо, санкциите, които следват от нашето покорство и непокорство. И петата точка е наследството. Значи, нашия живот като християни, а и цялата Библия е преплетена с тази заветна структура. Искам да продължа нататък, после можем да говорим по-подробно, ако някой има теологичен интерес и иска да дискутираме тези въпроси. Значи, освен духовен водач, добрият съпруг трябва да бъде добър ръководител. Добрият ръководител, говоря в общ практически аспект, сега говорихме в теологичен аспект. Добрият ръководител води семейството си и разбира бъдещето. Тук сега трябва да поставим нещата малко в риторична форма. За да водиш някой, трябва да знаеш ти на къде отиваш. Значи един баща, един човек, който се готви да влезе в семейство, той трябва да се опита, доколкото му позволяват годините и зрелостта, да се отговори на този въпрос. Казвам по негативен аспект, ако се тръгнала в посока никъде, ще стигнеш точно там. Значи, едно семейството задължително се ръководи и се управлява. Ако ние като бащи и съпрузи абдикираме от този наш ангажимент, значи някой друг ще го поеме. В семейството няма празно. Същото нещо и в църквата, същото нещо и в държавата. Ако ние не сме активни граждани и ние нямаме наша позиция и не искаме да защитим позицията си, това не означава, че ние няма да бъдем управлявани. Ако ние не сме управлявани по правилните принципи, ще бъдем управлявани по неправилните принципи. Вакуум няма в това нещо. Значи, адресирам този въпрос към мъжете. Ако вие не ръководите семейството и не вземате активна позиция за ръководство, което да е правилно и да се подготвите за това нещо, не се оплаквайте, че сте подчекал или че жена ви го води. Естествено, че някой ще го води това. Трябва да се зададем по стратегически важните въпроси. Трябва да кажем така. Ние по план ли живеем или живеем по инерция? Те англичаните го казват по-точно. Как беше? Live by design or with nose above the waterline? Дали живеем по дизайн, по план или това, което плануваме и правим, се разпростира до там единствено, че носа да ни е над водата, за да не се удавим. Икономическото поведение на много семейства, възпитанието на децата в много семейства, стратегическата визия за живот на много семейства, погледа и разбирането за утвърждаване на семействата във времето с ценностите, които има, в много случаи представлява това. Nose above the waterline. Визията ни се разпростира до толкова, колкото носа да не се удари. Да не е болезнено, да не усещаме болката в белите дробове на удавянето. Това води до хаотичност. Това води до хора, на които живота им се случва. Вие бащи, които сте тук, говоря и на мен си, като говоря по този начин, не трябва да бъдете такива. Това не са успешни бащи. Това не са успешни съпрузи, това не са успешни водачи. Но значи характерно, че в България повечето хора казват: ти не ми давай акъл, аз акъл си имам, дай ми пари. Практиката в свободната икономика показва, че 99% от тия мъже с парите, които взимат, си купуват акъл. Тоест, изгубват ги по най-първобитния начин, на базата на което една част от тях успяват да си направят изводи за това, за което са ги изгубили, т.е. купуват акъл, а при други цикъла се повтаря. Наново и наново. Значи, живота по инерция, далечният правилният живот за един човек, който е семеен и който ще се занимава с възпитаване на деца и с ръководство на семейство. Значи, да го кажем така, трябва да имаме нагласата да живеем по
план. Възможността да плануваш, след това ще го разгледам в стратегически, в тактически аспект какво означава. Умението правилно да плануваш показва умението правилно да разбираш действителността. Хората, които разбират правилно действителността, са тези хора, които познават Бога. Защото действителността оперира по принципите на Бога. Ако ние познаваме Божиите принципи, ние ще разбираме правилно това, което ще ни се случи. Ако ние като духовни водачи се вписваме в рамката на този заветен модел, ние ще бъдем много по-адекватни в реалния живот, като бащи и като съпрузи. Темата е огромна. В смисъл, че тези неща казвам важни штрихи. За всеки един штрих има вселено от приложение. Значи, трета точка. Успешният съпруг и баща упражнява власт. Трудно, нали? Неприятно и убиващо нещо. Некомфортно, освен за тия, които са изключително властови натури. Упражняването на власт може да убива в две посоки. Да ни създава дискомфорт. Първото е не упражняването на власт и оставането на някой да упражнява тази власт в семейството. Не ми се занимава с това нещо, това ми създава дискомфорт. Не знам как ще приемат упражняването на власт. Абе, то все някак ще стане. Аз не знам дали моето мнение е най-компетентно, аз не трябва да се налагам. Това като се оставя в безкрайността, да виси във въздуха, гарантирано по някакъв начин става. Верно е това нещо, но при всички случаи не става по правилния начин. Пораженията и последствията са много повече, отколкото радостите, че нещата сме ги оставили някак да станат. Значи едното е неупражняването на власт. Другото е преупражняването на власт, прекомерното упражняване на власт. Самонадеяност, липса на желание за съвещание, да чуеш хора, които са по-мъдри от тебе, да чуеш хора, които са по-компетентни от тебе, да имаш възможността въобще да чуваш верните неща, да търсиш съвета с Божието Слово, с стандарта. Затова почнахме оттам, с кой си имаме работа и какви са неговите изисквания. И съчетано това нещо с преупражняването на власт води еднакво до разруха, както с неупражняването на власт. Това са хора, които грубо погазват всички принципи, за да удовлетворят собственото си усещане, че аз съм мъж в тая къща и тук каквото кажа, това ще става. Развитието през годините. Първоначално се вземат такива хаотични решения за любов към властта за важни неща. Последствията биват разрушителни и болезнени, в резултат на което този модел на упражняване на власт се измества в дребния слово. Успешният баща и успешният съпруг трябва да търси правилно упражняване на власт, а не просто упражняване на власт. Откъде идва реалната духовна власт? Ще ви дам определение в практически аспект. Хората, които реално упражняват власт, за тях важи следната приказка. Това, което говорят и това, което правят, са две едни и същи. Сега почвам да върти лентата. Вие това, което говорите и това, което правите през годините, на мен не искам да ми отговаряте, или да си отговаряте сами. Това, което говорите и това, което правите като стратегия, като далечна визия, и като в тактически аспект, в оперативен аспект и като място, където трябва да вземете решения, да упражните властта си като съпруг и като баща, двете неща дали са едни и същи. Ако двете неща не са едни, значи Христос е съвършен в упражняването на власт. Не търся съвършени сред нас. Има разминаване, при всеки го има това нещо. Но дали през годините ние събираме мъдростта и тия двете неща, говоренето и правенето, все повече стават едно и също нещо, или придобиваме шизофреничната същност на мислене, за да се отървем от болката и все по-малко и по-малко правим равносметка и двете неща не ни пречат по никакъв начин. Тогава става смешно, става човек, който като говори нещо, собствените му деца и другите около него близки, той върви за него и като нека си говори, той ще му мине. Говори едни работи, а всичките знаят, че това дед го говори в момента. А той снисходителен към себе си, после казва, аз си работи ги казах, защото бях ядосан, като се разминя с това, което говори. Добре, ние чакаме да те чуем, когато не си ядосан, какво казваш.
Има ли нещо общо това, което говориш и това, което се прави, за да даваш насок? Трудна работа е ръководството, успешният ръководител, духовен ръководител, това са трудни неща. Това не означава, че трябва да се примирим и да кажем, че това е невъзможно. В крайна сметка Бог ни е призовал за това. И ние трябва да се научим. Но трябва да можем да се зададем правилните въпроси, защото деня на съда, изправени пред Бога, така или иначе ще трябва да си отговорим за тия неща. Как беше? Не знам, викате, жената каза, вика и аз. Какво да кажа? Нали? Значи, минаваме към следващата точка. Значи, успешният баща трябва да използва ума си. Как беше? Правим нещата много неумислен. Бог дава благодат, под се падне. Който има да стане, то ще стане. Ние, нали, Бог не е възлюбил, всичко ще върви по мед и масло. Ако вървиш в посока никъде, как беше? Ще пристигнеш точно там. Ще стигнеш, това ти е назначението, това ти е визията, това ти е обхвата. Правиш нищо, оставиш нещата да се случват и те определено ще се случат. Значи, какво означава да използва ума си? Означава, че успешният баща и съпруг има умствения капацитет да се справи с това, с което се е захванал. Да, има въпроси, които са твърде трудни, които не можем да ги повдигнем. Или които като ги повдигнем, може да получим духовна херния. Да се изсипим или да се огорчим срещу Бога. Духовната херния е огорчение към Бога. Защо Господи ти позволи това да стане така с мен? Защо позволи да се случи с семейството ми това? Аз смятах това и това и това, аз платих такава и такава голяма цена. Но виж какво става. Как да ти вярвам, когато виж децата ми, това става с другото, с третото, петото, шестото. Не намирам сили, това е духовната херния. Значи, свързвам го това нещо с ума. Значи, ако ние сме като бащи, като съпрузи, имаме нагласата, че ние трябва да използваме ума си, значи ние трябва да се подготвяме, да можем да задаваме и да вдигаме по-трудни въпроси. Това е пътя към зрелостта. Следващото нещо, което е важно за успешния баща и съпруг. Подкладахме доста огън, но сега ще продължим да видим докъде може да стигнем. Една важна тема, която е много болезнена и убива по бащите, особено във време на криза. Трябва да осигуряваме необходимите ресурси и средства. Значи добрият съпруг и добрият баща трябва да бъде добър икономист и той трябва да знае кое колко струва, кое колко му струва. И да може да преопределя приоритета на нещата, с които закупува. Значи това за да може да се случи това и човек да бъде успешен, той трябва да се справя с предходните точки, за които говорихме. За да имаме правилните приоритети, ние трябва да бъдем добри духовни водачи. За да бъдем добри духовни водачи, казахме кои неща трябва да бъдем наясно. Значи ние трябва да си даваме сметка, че нещата, с които се захващаме, Бог е направил така, че те се обезпечават и финансово. Значи това е езика на реалността. Повечето християни обичат да казват, че като станат така, като си дигнат ръцете, Бог така им говори и става еди какво си, еди какво си. Това ви кажа много просто. Святия Дух много обича да говори чрез липсата на пари. Значи, Бог плаща това, което се поръчва. Ако ние сме християни и говорим, че вършим Божията воля, значи Бог осигурява необходимите ресурси. Ако ние нямаме необходимите ресурси, или правим това, което не трябва да правим, или сме сложили ресурсите там, където не трябва да ги слагаме. Това, езика на Святия Дух е точно това, обратната връзка. Значи, ако ние не можем да чуем Бог, когато ни говори чрез написаното слово, ако ние се превъзнасяме, че Бог ни говори, като се затворим очите и тук наповиват тръпки, мога да ви кажа, че липсата на пари е начин, чрез който Бог може да крещи в нашите уши. Трудно е за чуване и за разбиране, но ви съветвам да си го запомните. Когато страдате от болестта на затъмнение в джобовете, просто си спомнете, че Бог в този момент иска да ви говори. Много е духовно.
значи имате грешка в приоритетите, значи неща, които е трябвало да направите във времето, не сте ги направили или сте ги направили по неправилен начин. Значи успешният съпруг и баща е този, който носи отговорност, е този, който трябва да обезпечи финансово нещата. Ако той успее да ги обезпечи и финансово, и другите неща са в ред, това показва, че той може да... че той чува, разбира Бога, разбира времената, прилага Божието Слово с благодата, която Бог му дава, разбира се. Помислете върху тези неща. Следващото нещо. Добър наставник. Какво означава един човек да е добър наставник? Сега ще ви дам пак, това е също дума, която е изчерпана от прекомерна употреба, преупотреба и злоупотреба. И в много случаи в християнските среди това нищо не означава. Човек, който се наставя. Наставник е наставлява, се наставя. Нали, колко просто звучи глупаво и лишено смисъл. Ще дадем библейски контекст. Значи първото нещо, ако го говорим по отношение на семейството, един наставник първо трябва да може да слуша. Много слаб, много сериозна болест в голяма част от бащите. Те в повечето случаи могат да говорят. И тая болест също и при жените е разпространена. Пропорция между слушане и говорене. Значи колко можем да слушаме? Бог не призвал за ръководители, доколко тия, които ги ръководим, сме в състояние да чуваме какво ни казват. Да разберем също те как дефинират проблема, да разберем тях как ги убива обувката. Това, което ние разбираме и имаме поглед върху това, което се случва, да го споделим с тях и заедно да направим диаграма на проблема, който решаваме. Защото сме стигнали до момент да се наставляваме, значи задължително има проблем. В повечето случаи. Или искаме превентивно да избегнем проблеми, които биха дошли върху нас. Значи първото нещо е умението да слушаме. Второто нещо е да вникнем в това, което тези, които Бог е поставил да ни бъдат иерархично подчинени, да се опитаме да ги разберем какво ни казват. Колко пъти се слушаме. Ти не ми обяснявай! Аз съм мъж в тая къща и каквото кажа, това се прави. И обратното. Никога не казвам какво да се прави, едното или друго. Те са еднакво за и двете неща. И двете неща са симптом за това, че мъжът отсъства. При наличие на проблем или при заплаха от потенциален проблем. Трето важно нещо за един наставник, което много често се пропуща, но е много важно. Този човек, бащата, съпруга, трябва да бъде човек, който да може да мотивира подчинените си. Лесно е от позицията на зрелостта и на годините, от сблъсъка и от тежестта, който имаш в реалния живот, в една житейска ситуация на едно дете, което се е провалило, пропуснало нещо, сгрешило, да го смелеш емоционално, психически и всякак и да покажеш неговата несъстоятелност. По същия начин от позицията на силата спрямо жена си, спрямо това, че ти осигуряваш финансово нещата, да я поставиш в позиция, в която тя да е емоционално примазана. Това не е библейският модел за упражняване на власт и това не е модел на наставление. Елате да ви обясня колко сте зле и колко вие нищо не разбирате. Вие стигнахте до тук, защото това така и всичките тези така са верни неща. Целта обягва. Целта не е да покажем колко са зле нещата. Да, те са зле. Щом се стигнало до тук, че трябва да се наставляваме и да обясняваме, ние сме направили пропуски. Целта е да мотивираме останалите, да им дадем емоционално и морално гориво, за да постигнем целите, които сме си поставили още преди да се провалим. Или по-високите цели, които си поставяме след анализа на проблема. Значи като наставници помислете доколко сте в състояние да мотивирате вашите съпруги и вашите деца. В състояние ли сте да ги накарате да направят неща, които са трудни за тях, но те да имат емоционалното гориво, да разберат защо трябва да го направят
да устоят на напрежението, да платят цената. Много е трудно. Лесно неща, които за теб са лесни, да ги изискваш от едно такова дете и да кажеш, какво му има толкова? Помислете от неговата перспектива. В състояние ли сте да го мотивирате, така че той да издържи на напрежението и натиска и да утвърди правилните библейски принципи, които вие сте му дали, и повече да не пада в този трап? Значи, търсете този модел на наставничество, когато наставлявате като бащи и като съпрузи, по-слабите от вас. Друго нещо характерно за добрия наставник, той трябва да може да бъде съпричастен. Много лесно е да говориш за тези, които са ти подчинени в трето лице. Пример. Аз знам, дойде ли до вас, а вие винаги така правите. Винаги се проваляте, вие просто сте си такива, вие никога не ме слушате, затова вкъщи положението е такова. Да, положението е такова, защото вие като наставник вие това нивото. Нещо повече. Положението е такова, винаги когато има проблем в семейството, симптома винаги е мъжа. Неудобно. Мислете за математиката. Винаги от нас се отива да фърлите чаха срещу мен или обувката, мислете, че после ще говорим за математиката и епистемологията. Тоест, това са интересни неща и ще бъдат в трето лице. Значи, има ли проблем в семейството? Значи, търсете първо къде е сгрешил мъжа. Да, винаги се случва така, вие правите това, това и това, защото ние сме несъпричастни. Другото нещо, което е важно за един успешен баща, че той трябва да може да респектира и да поправя. Пак ще дам щрихи, върху които ще помислите. На бащата е дадена властта да наказва децата. Как се казва в словото? Който въздържа пръчката, мрази сина си. Значи наказването без смисъл, прекомерното наказване и неправилното наказване води до закоравяване. Но не наказването, бягането от наказание не може да доведе нещата до корекция и не може човека да бъде коригиран и поправен. Значи, не може детето ви да бъде толкова да го обичате, че да не го наказвате, защото Бог ви казва, че го мразите. От друга страна, не може да наказвате прекомерно, защото също това Божие Слово ви казва, бащи, не дразнете децата си. Значи, тук трябва да кажем това нещо, да го свържим и с властта, когато говорим за респектирането. Вие бащи, когато има един семейен конфликт, крайната дума е ваша. Вие може да имате проблем с съпругата си, може да има неща, които са неясни, може да има неща, които ти първо ще дискутирате и ще ви стават ясни, и на нея, и на вас, но крайното решение при един конфликт принадлежи на мъжа. Тук е много трудно за жените, които са убедени, че са прави в този момент, когато мъжа вземе правилно решение, да се покорят и да разчитат на Бога, че Бог е този, който ще им даде на мъжа им правилна перспектива. И пак се връщаме до това, доколко сме в състояние да чуваме, не само да говорим. Доколко сме в състояние да вземем съвещателен глас. Значи трябва да можем да упражняваме крайната власт, която Бог ни е дал. Бог поставя предизвикателство и за жените, и за мъжете в това нещо. Но да го кажа така, разбирането за упражняване на крайната власт, възможността за негативна санкция в определена степен предпазва и създава правилния начин на мислене. Тоест създава правилната мотивация. Значи не се казва, една жена не трябва да разсъждава. Когато мъжът е прав, ще му се противопоставям до дупка. Ако ще е засмях да стане, ако ще е каквото и да стане, аз тук с Библията съм наясно. Значи тя трябва да е наясно, че нейната слава е в доброто семейство. Тя трябва да помогне на своя съпруг това, което Бог е открил на нея, това, до което тя е стигнала, да бъде споделено помежду им и те да имат единно семейно решение.
Славата е в разбирателството, ние сме едно. И тя трябва да бъде наясно, че дори мъжа да не го разбере към момента, ако тя тръгне с рогата напред, вероятно ще срещне съпротивата. Не говоря умрук, не говоря за бой. Говоря за прилагането на крайната власт, която Бог е поверил на мъжа. Той бой изгражда. Бой изгражда, той не да разгражда. Дали така беше? Не, говоря за твърде сериозни неща. Значи, всяко едно семейство в един или друг случай е било изправено в трудности. Значи, мислете така, ние като съпруг и съпруга, когато има проблем, ние сме от едната страна. Нашата работа не е да кюскаме рогите, да доказваме кой е крив и кой е прав, кой е сгрешил, защо е сгрешил и ако беше слушала мен или ти ме беше чула какво ти казва, нямаше така да се случи. Правилната е посока, че ние сме от едната страна на проблема. Значи, нашето мислене трябва да бъде как заедно да мислим и разбираме правилно нещата, за да преодолеем проблема или за да не стигнем до проблема. Значи, това е правилната мотивация. И тези неща имам предвид, когато казвам, че добрият съпруг и баща трябва да бъде в състояние да поправя и да респектира. Трудно нещо за мъжете обикновено. Да кажат, аз греших. Тия, които водят, в много случаи са неправилно имунизирани, много трудно го казват. Те намират 40 обиколни начини да обяснят, че другите не са направили точно това, което те са казвали и заради това се е стигнало до провал. Невъзможността да кажеш аз сгреших създава недоверие и създава трудно духовно израстване на организма на семейството. И последното нещо за успешния баща, преди да продължим нататък. Мъдростта на годините. Придобития опит и погледа от позицията на годините. Разбиране на смисъла и зрялост на характера. Значи, колкото, айде да го кажа по-разговорно и по-практично. Най-умните хора се учат от грешките на другите. Те гледат хората как грешат и какви последствия срещат и какво става от това, което те са направили. И те разбират кое е дистрактив, кое е разрушително и кое е градивно. По-глупавите хора, аз съм от по-глупавите, те се учат обикновено от собствените си грешки. Значи, когато те сгрешат, като настъпят мотиката и като го даде мотиката по челото, значи те разбират, че там не трябва да се стъпва. Те разбират, че това, което... Значи, това е начинът, по който Бог обучава. Значи тия големите видения, дето Бог така приказва на мен, това ми потребели, очите така ми се обърнаха. Това са единични неща, това са изстъпления и свръхестествени намеси от Бога. Но нека ли кажа, с обикновения човек Бог го възпитава с настъпване на мотиката. Това е обикновеният начин, по който Бог възпитава. Значи, нормалната наша реакция, погледната от мъдростта на годините и времето, е да ти сам да кажеш на себе си, или не глупако, дай да видим как я докарат от тук. Защо да се наду главата? Защо настъпи мотиката? Тоест, ти да прави това, което е разрушително, ето виждаш състоянието на семейството, виждаш състоянието на бюджета в къщи, виждаш ти как се чувстваш, виждаш жена ти как се чувства, виждаш, че продаде следващите години от семейството си в икономическо робство, за да платиш на разумното си решение и така нататък и така нататък. Значи, самооплакването и съжалението е най-страшното нещо, което може да се получи като мъдростта на годините. Не го допускайте никога. Познавам хора, които хем са млади и са достигнали до тази зрялост. Това е най-неправилната и негативна зрялост в себесъжалението. О, Господ, на мен такива неща ми дава, винаги на мен най-трудното дават. Тук това се случи, това се случи, другото се случи и знам си, че аз винаги съм карак. Ако вие сте на гласата на хора, които губят, задължително ще загубите. Значи, по-правилната нагласа е аз греших. Да, последствията са такива. Нека да видя как от тук нататък да живея така, че
тези грешки да не ги повтарям. Мотиката за това е болезнена, затова расте втора глава, става, как му казва, Джонга. Значи тя расте именно за да, това е белег. Той показва, че сме направили нещо, което е нередно. И това нещо трябва да ни напомня. Механизма на болката е за това. Това физическата болка Бог заради това я поставя. И начинът, по който Бог възпитава, е чрез болка. Англичаните ти го казват по-точно. Те са по-напред материала от нас, както обикновено. No pain, no gain. Няма болка, няма развитие, няма печалба. Нещата не могат да вървят напред. Святият дух, който вие го наричате толкова нежен, градивен и така нататък, оперира чрез такива садистични методи, издевателства върху обикновените християни. Идете да фървате обувки, това е реалността. Святият дух работи именно по този начин, да дадем три цели. Да произведем деца възпитани и практикуващи християнските ценности. Това е първата цел, която преследваме и тя постига нашата мисия, нашата глобална цел. Това нещо може ли да се случи в едно държавно училище? Това, което те говорят, има ли нещо общо с това, което е нашата цел? По никакъв начин. Така, следващата цел, която произхожда от нашата мисия. Да имаме здрави, пълноценни взаимоотношения с всички хора около нас. Това преследваме за нашите деца. Здрави и пълноценни взаимоотношения. Пълноценни в контекста на Божието Слово. Да поставим глобака на мястото му и да имаме близост с нормалните хора, които се отъждествяват духовно с християнските ценности в живота, в дела и в думи. Кои деца не са социализирани? Тези, които са ограничени с 30 полуидиотчета като тях? Или тези, които общуват с хора на различни възрасти? Кой не е социализиран? Значи, тук не можем да говорим за социализация и несоциализация, както се опитват да манипулират, да ни поставят неправилно въпроса. Правилният въпрос е къде се социализират децата. Не дали се социализират или не. Следващото нещо, защо някой образован идиот, че е той, който ще ми каже къде трябва да социализирам моето дете? Кой носи последствията от неправилната социализация на детето ми? Оставете ме, аз ще взема решение. Аз съм отговорен пред Бога, аз съм с кой си имам работа, там откъдето почнахме преди 1 час. Аз съм отговорен за това с кой ще се социализира моето дете. Откъде накъде един образователен идиот, който е назначен на работа, който след 4 години няма да е в играта, ще взема решение с кой да се социализира детето ми. Какви ценности да получи. Много е гротеско и винаги съм казвал на майтап, когато нас ни казах в университета, че ние учим по обърканата програма. Може ли да похарчиш 20 години от живота си да се обучаваш по обърканата програма? И следващото правителство да го отчете, че ти си грешка. Ние направихме грешка в обучението на децата. Хубаво, какво ще ги направим тия, които са наслушали 20 години? Вие направихте грешка. Какво ще ги правим? Същото е социалното осигуряване. Даване на голи обещания срещу плащане на реални пари в брой от името на трети лица за бъдещето в неизвестен период от време за получаване на неизвестна сума. Приливане от пусто в празно, каца без дъно. Най-интересното е, че хората много обичат да вярват на такива неща, което и твърдят, че не са ирационални, а че боравят с фактите. Не мога да го разбера, никога не съм го разбирал. Как става това нещо? Те казват, че ние сме ирационални, а те вярват на това нещо. Нещо повече. И за образованието, и за социалната политика. Когато аз казвам, че категорично се обявявам срещу такива плащания, аз имам идея как да се грижа за семейството. Много е просто. Ми купете една гарсонера, давайте я под найем и вие сте вече пенсионер, па си гледайте и работата, докато сте пенсионер. Защо трябва 1000 чиновници да лъжат и да въкрадат 30 години, срещу голи обещания, не струващи 5 пари, и най-накрая и всеки месец да ви дигат стълбичките да ви обясняват небивалици. Кой нормален човек това нещо може да го повярва? И той да претендира, че е рационален на всичкото отгоре. Ето ме, взимате 2 пъти кредит по 15 000 лева за 5 години и купувате нещо. Това нещо почва да носи пари
В момента, в който се дигне салами, цената на найма също се вдига. И не крадат и с инфлация също. Толкова е просто за разбиране. Колко образовани идиота трябва да ви говорят по телевизията, за да вярвате на глупостите. И синдикатите да се събират, и другите да се събират, и третите да се събират, и аз да им вярвам, че всеки месец трябва да ви вземат все повече и повече от доходите на компанията. Ако това не е ирационално, ако това не е сляпо духовно поклонение към системата, здраве му кажи, аз по-сляпо от това не мога да го измисля. Същото и с образованието. Откъде на къде, когато аз стоим да запиша детето си, те казват, ние нямаме бройки за английски. За английска палата. Тук ще го напишем френски, имаме една лял, където преподава френски. Чакайте ме, вие с един чиновнически чек решавате съдбата на това дете за 30 години напред, бе. Тая лел, където трябва да взима утре заплата, други ден няма да я има, бе. И аз като баща трябва да кажа, то наистина в квартала тук са падаме, какво да направим? То това е овча работа, бе. Къде са вашите цели? Вие спрямо какво се правите разчет, на кое му е което и какво търсите от този живот на практика? То не е необходимо да си много велик, бе. То трябва една елементарна логика на един последователен човек, който може да се погледне отстрани. Трета точка от целите, които постигат нашата мисия. Интелектуално подготвени хора с необходимите знания и практически умения, за да имат успешен живот. Това срещате ли го в държавното училище? Това оценка давате по този показател. -3, да не го кажа -50, не 0. Затъпени хора, неадекватни, непрактични, неправилно мислещи, идиотизирани, душевни развалини. С нулеви практически умения. Как беше? Учи мама, за да не работиш, учи мама да не работиш. И аз века така 20 години учих и сега никъде не има искат на работа. И вече не работя. Това е реалността, не е смешно. Излизат хората от университета, той не става за... Айде да не казвам... Той вече е постигнал целта. Учил е 20 години и вече никъде не го искат на работа. За нищо не става. Малко отклонение. Имам собствена фирма, пишем софтуер за чужбина и правим и хардуер, правим и софтуер и обслужваме фирми. Можете ли да си представите инженер по микроелектроника да не може да измери един транзистор? Можете ли да си поставите електротехник да не е нищо общо с тока? Как се го представите това нещо? И това 20 години ходене на училище. Защо, бе? Защо? Че ако не ходиш на училище, патките ще да се научи да пасе. Защо голи недоумение ми? 100 патки по 5 кг са 500 кг месо. 500 кг месо по 8 лева са 4000 лева. 4000 лева на 12 са 400 лева заплата. Какъв е проблема? Кой от тия дет хората много да учат, взимат повече от един паткаджия? То не е смешно, казват, сметката много се прави. Значи, за да станеш такъв професионален безработен, трябва да учиш 20 години. И сега не искат детето от 3 годишна възраст да го вземат, за да го произведат такъв. Защо бе? Дайте да подходим обективно по тяхните критерии. Отворете сайта на Министерството и вижте обратното, като говорим за акредитация и за социализация. Тяхното образование къде е признато по света? Прочетете го и вижте, то се пише, бе, в Зимбабве, Мадагаскар, тук наоколо 2-3 държави има и в момента Министерството води преговори за Албания. Преди 2 години ги водиха преговори. Така ги водиха. Значи да го кажем така, ако искаме да ходим след 20 години да работим в Албания, имаме тия стратегически нагласи, уповаваме на правителството и се молим и ги подпомагаме, тая конструктивна цел може да бъде постигната след 20 години. Айде като ще си говорим така, да кажем, вашето образование къде е признато, хора? Вие говорите за някакво образование. Кой го интересува това образование някъде по света? За да искате моето дете вътре. Още по-просто ще го кажем. Моето дете си полага Калифорния тест. Той Калифорния тест, на колко хора е известен в цял свят, в сравнение с искате на училище Митко Палаузов в Тъпчелещово. Защо не? Това е обективната реалност. Ето пишеш в интернет, отваряте джоб седи какво си, пишете сърче, там си пише. Искате да отидете в друга държава да живеете, там си легализирате образованието,
Там пак си пише. Къде се намира това велико образование, че не взимат децата да го носят вътре? То никъде не фигурира. Значи, най-непризнатото образование никъде не фигуриращо, с нищо общо за живота, но обвинява мен, че аз съм тръгнал да уча децата си в една нормална среда, в кореспондентно обучение. Къде е реалността? За какво става въпрос? Става въпрос за чисто слепи хора, които по никакъв начин не искат да погледат. Къде е фанатизма? Кой е фанатизъм? Увеличаване на усилията след изгубване на целта. Какво прави правителството в момента по отношение на образованието? Кой е фанатик? Целта е изгубена ли? Това образование има ли нещо общо? Нещо общо с нещо общо. Защо аз като отида да се договарям на борсата, аз кандидатствам за проекти в цял свят. Никой не ме пита за Митко Палаузов. Аз кандидатствам с опит, кандидатствам с практика, кандидатствам с цена, кандидатствам с предишни проекти, кандидатствам с отчет на фирмата си, кандидатствам с реални показатели, които важат в цял свят. Откъде на къде вие, господа чиновници, ще ми забраните аз да оценям вашето образование, както оценявам световното образование, както мен ме оценяват? Вие не можете да произведете образователен продукт. Тяхната работа, няма нищо общо с нищо общо. Откъде на къде те ще имат претенции за моите деца? Има поклонение. Аз всичко това го казвам, за да стигнем от това, от което почна, което дадах теологическата картина. Теологическата ми картина, която еднам съм се постарал с месеците да я подбера, да е безкрайно точна. Илюстративният материал е, за да може наистина да го разберем, че става въпрос точно за това нещо. Тук става въпрос за религиозно поклонение. Нещата имат религиозен смисъл. Значи, ако има някой... Значи, ние сме тия, които трябва да претендираме за обективна оценка и за поглеждане. Откъде на къде те казват, че аз лишавам детето си от образование? Фактите какво показват това, което току-що го казахме? Те искат да лишат моето дете от образование. Образователните чиновници нарушават Конституцията на България. Това нещо, което те го дават, никъде не се нарича образователен продукт, освен тяхните бележки. Вземете си българската диплома, отидете в първата западна компания, която има годишен продукт над еди колко си хиляди, т.е. тя е световна компания. Кажете, тук съм завършил в Тъпчелешко, в Митко Палаузов, дайте да стана специалист тук при вас, на базата на това, дето съм завършил, и ми кажете колко хора въобще ще прочитат и ще се интересуват на сериозно от това, дето сте го учили в Митко Палаузов. Вадят тестовете и така решават. Но не, то няма нищо общо, разбираш ли? И хубаво, откъде на къде ние ще водим някакъв дебат за нещо, което е нищо, и ние трябва да подарим децата си на тази всичката работа, защото се въобразяваме, че сме християни и че тук нещо светим и така нататък. Това е абсолютно ирационална мотивация, абсолютно вредно за нормалния човек. Значи винаги във форуми, където се включвам, те са две елементарни неща, които трябва да направи правителството. Но просто някой трябва да иска да ги чуе. Те не, че не ги знаят, те просто не искат да го направят, защото целите са различни. Първото нещо е, държавното образование става незадължително. Това веднага ще изкара хората, които нямат нищо общо с това нещо или които имат идея за ефективен начин на образование извън системата. Второто нещо, всеки ден да може да получи българско образование без никакъв проблем, когато се плати и се подложи на образователен тест, който съответно образователна институция го предлага. Боже мой, кому е нужно 20 години да търкам гащи по скамейката, за да ме допуснат да попълня един тест? Представете си, че аз мога да го науча на 3 години. Кресилят, че ми губите още 17 години. Другото нещо. Добре, аз не съм го научил. Аз се плащам да се явя на тест. Вие преценявате, че не съм, казвате, от вас нищо не става, отидете да се учите или каквото искате и не ми давате степен. Аз си плащам за всяко мое явяване. Това са две елементарни неща. Това веднага ще направи пазар в образованието. Първо ще имат тези, които стават за нещо, те ще кажат: вие няма да учите 15 години, ще дойдете при нас ние за 5 години, ще формираме във вас този образователен сенс, за да може да покриете тестовете. Ето го реалния пазар. Вечки неща. Толкова е сложно. 150 комисии и 45 години. Те станаха вече 100 години глупости. Отворете образователната система към световния пазар, бе. Няма смисъл да правите нов тест. Вземете TOEFL, вземете SAT, вземете GRE, вземете другите тестове, които са световно признати в различните области на обучение по цял свят. Какъв е проблема? Това, което го полагате, ще се признава в цял свят. Защо 40 образователни идиота трябва да се дърнат зад врата и да преговарят с Албания и ние да им плащаме сметка? Но, да ви го кажа така на прост език. Вие бащи трябва да вземете да посвършите някаква работа
в ежедневното учене на вашите деца. Вие не сте гости, които да се криете зад вестника или да гледате телевизор и да питате жената, какво става, тези деца върват ли, бъде ли ги няма да ги бъде. Ето ти жена 200 лева, ако трябва нещо да купиш. Ще хвърля чахала. Така или аз отивам на лов, тук да се оправите. Те горят работата. Значи, взаимно трябва да понесем товара. Това става много лесно. Всеки човек от Бога е надарен за определени неща. На един му се отдава едно, на друг му се отдава друго. Веднага ви казвам, 99 на 100 от бащите могат да поемат физическото образование и спорта. Да се дадат в децата умение, рефлекс, да водят децата на различни уроци. Другото, което могат да се занимават е да припитат децата, да имат необходимия интерес от това, което се прави, да се запознаят с тяхната програма. Вече след това интелектуалният кръг се разраства. Някой от нас един разбира от математика, друг от физика, друг от биология, друг от география. Пък ще си понапънем малко и главите от това, което не разбираме, не е лошо и ние да понаучим нещо, не да чакаме нещата да се случат с децата. Значи, поемете част от товара. Иначе да говорите само умни приказки за тактики и стратегии, да носите парите и да оставите нещата с децата да бъдат, тая работа няма как да стане. Значи, докато нещата не легнат и на вашия гръб, плануванията са неадекватни. Лесно е да викаш, вие трябва да се справите, що така става? Аз нали ви казах така правите. Обаче като кажеш, ние не се справихме, тогава вече започваме по по-различен начин и следващия път, когато казваме какво трябва да се прави. Значи, въвлечен в образование. Второ важно нещо. Време прекарано с децата. Персонално. Значи, имаше едно време през комунизма, да беше кошмарно. Те по филмите много добре е дадено. Прибира се бащата, салатката, ракийката и телевизора. Има и духовни наркомани. Те имат 140 ангажимента в църквата. Те се крият за тия неща. Те не ги ене, те са изтървали края, те не могат да се справят нито с работата си, нито с договорите вкъщи, нито с семейството си, нито с децата си и те ходят на църковни активности. Това са духовни наркомани. Те са не по-малко зле от тия, които пият ракия, защото те собствената си глупо се приписват на Господ. Работата е еднакво зле. Значи това е пълна трагедия. Мъж абдикирал от реалните си семейни отговорности, който се крие дали зад вестника, дали зад телевизора, дали зад църковните активности. Значи това е еднакво зле. Значи вие трябва да отделяте време персонално с децата си. Дали заедно ще тренирате, дали заедно ще ходите на уроци, дали заедно ще се припитвате, дали заедно ще изчистите къщата, дали заедно ще направите снежен човек на двора, дали ще го научите на практични умения, да кара колело, дали ще ремонтирате оградата, дали ще го изискате стаята, какво ще правите и така нататък и така нататък. Мислете за вашето дете като малкото аз. Този тук, Николай, моя син, е същия, който съм аз, само че е на малка възраст. Той ще може да прави почти всичко от това, което аз мога да правя. Почнете колкото му е нивото, да ангажирате неговия капацитет и възможности. Вие не сте никой. Единствено сте участвали в правенето на детето и да носите 5 лева за сметката. Вашата душевност, вашите духовни ценности, вашите практични умения, вашето наследство е нещото, което трябва да остане във вашите деца. Мислете в практически аспект как да го направите. Това се нарича време прекарано с децата. И нещата се акумулират продължително във времето. И те дават резултат. Така. Ресурса на мотивация, за него говорихме. Това е изключителен ангажимент на детето, на бащата. Бащата е този, който трябва да може да мотивира и майката да премине през страданията и трудностите, и децата да имат поглед за светлите неща, които ще се открият и че цената си заслужава болката. Трето, важно нещо, още две не свършвам. Значи, всъщност това е четвъртото. Децата копират. Те правят това, което виждат, че вие правите, а не това, което вие казвате, че са прави. Тия, които имат деца, го знаят много добре, нали? Как беше? Слушай, моето момче, пушенето е много вредно. И ти, жена, дай цигарите, не трябва да пушиш. Да не работи. Слушай, моето момче, за да си здрав, трябва да спортуваш.
Жена сутрин в 11 часа ще стана, децата като се върнат от тренировки им се обади. В неделя, тук с неприятелчета ще пием бира, те да ходят да тичат и ще видим после какво правим. Та нещо не работи. Деца, вие трябва много да четете книги, бе! И те те питат, тати, ти колко книги си прочела, кой ще Бойко Борисов? Коя книга е учил? Винето? Кога си четах Винето? Ако вашия отговор е такъв, не може да очаквате, че вашите деца ще четат книги, ако вие не четете книги. Ако вашето обкръжение е ракията и цигарите, не може тяхното обкръжение да бъде книгите. Ако вие сте духовни наркомани, много вероятно вашите деца да са физически наркомани. Ако вие бягате от реалността, те няма да имат желанието да платят болката, за да се борят в реалността. Децата са много последователни, това го запомнете. Те правят това, което виждат във вас. Ако искате вашите деца да четат книги, вие трябва да четете книги. Ако искате вашите деца да четат качествени книги, вие трябва да четете качествени книги. Ако искате вашите деца да не си губят времето, вие не си губете времето. Те като видят вие как го правите, те го копират на 95-98% го копират и те го правят перфектно. Ако искате вашите деца да спортуват, идете да спортувате с тях. Ако искате вашите деца да не говорят глупости, мислете когато говорят. Бащата трябва да дава пример в четене, в дисциплина, в хигиена, в спортуване, в семейно посвещение, в одобрен характер и в умение за общуване. Запомнете го последно. Голяма част от децата се провалят, защото не умеят да общуват. Голяма част от децата не умеят да общуват, защото те не са видяли тяхните бащи как го правят. Или бащите не са го показали и не са взели за да ги научат, или бащите не могат да общуват също. Смятам, че дадахме достатъчно материал за размисъл. Благодаря ви, че никаква обувка не полетя срещу мен. Това дето го говорихме в трето лице, значи беше заменено с това, което се говори в първо и второ лице. Предполагам, че за някои неща сте били провокирани, за други откровенно ми се сърдите, а за други може би винаги сте си ги знаели, но смятам, че е добре да ги чуете отново, че не е било излишно. Благодаря ви за вниманието.